Как се върти пръчката? Ето това движение. Така изглежда напред, така изглежда в страни. Това е много характерно движение в стила Саиди. Няма да видите танц, в който да го няма. Как се прави това въртене? Повярвайте ми, изглежда по-сложно, отколкото всъщност е. Хващаме си бастунчето, отпускаме леко хвата, държим го стабилно с показалеца и палеца. Отпускаме надолу и всъщност земното притегляне си казва своето. То ни помага. Отпускаме надолу и с китката си помагаме да го изправим нагоре. Трябва да отпуснем хвата. Не забравяйте да отпуснете хвата. Нямам засилка. Просто отпускаме надолу и завъртаме китката. И отпускаме и дигаме. Какво е важно тук да знаем? Това въртене се случва ето в тази повърхнина. Ставете си перките на един въртолет, как се въртят горе и не излизат. Същото нещо трябва да се получи с пръчката, само че в вертикалата. Не излизаме от центъра. Тя минава близо до тялото и се върти напред. Може да се върти и назад, може да се върти и напред, но въртим пръчката предимно напред. Назад можем да я завъртим при някакъв преход. Искаме да я направим напред и да я завъртим назад, за да си я качим на рамото. Защо? Защото е хубаво да имаме контрол над нея и да виждаме какво се случва. Ако си представим, че имаме примерно някъде сценична изява, ако някой човек тръгне да минава пред нас, ние го виждаме и можем да спрем пръчката. Обаче нямаме очи на гърба, нали така? Ако въртя назад, няма да видя и мога да го ударя с пръчката, което няма да бъде приятно за никого. Въртим посока напред. Вижте ракурса. Не излизаме от центъра. Ръцете гледаме да не ги залепиме твърде близо за тялото ни, защото тогава ще е по-трудно въртенето. Нямаме хубава стабилност и не е удобно като усещане. Ръцете са си напред, една идея по-ниско и въртиме китката. Движението е от китката.